Какво става, хора? Аз съм Defection и това е първият клип в... Нали, първият клип в Defection BG. Да, казвам, че ще снимам, ще почвам геймплей, клипове, епизоди, поредици, тръгване на сезони и глупости. Да, и има в YouTube канал. Ето, можете да видите, името е така, ще има линк в описанието. Ако сте в YouTube, ще има линк към това от VBOX. Ако сте в VBOX, ще има линк към това в YouTube, така че да. Ако искате да разберете как се слага така картинка, защото е готино, можете да ми пишете, просто да пишете да направя скрипче, видео как и, нали, туториал как се слага така картинка в описанието в VBOX. За сега няма клипове, нали, да, знаете. И мисля, че още в началото сте се досетили по името първи клип или first видео, че това е първият клип. Както виждате, тук пише, че съм на 12. Регистрирах се тук-що преди 10 минути и никой не ме е гледал, защото тук-що се регистрирах, така че всеки ден ще има по 1-2 клипа, 3 максимум. Ако искате поредици на някакви игри, там ваши любими, просто казвате. И скоро като си вземат Capture Card за PS3-ката, може да снимем GTI. Но това е отделен въпрос. Да, надявам се да оцените това, което ще правя и да се абонирате, ако ви харесва. Да, това е просто информация, че почвам да снимам в VBOX YouTube. Чао!